Светлин Николов работи във фирма Агроцар Петрово като механизатор от повече от 6 години. Работата му на моменти е много тежка и изморителна. И именно за това е важно машините на полето да са лесни за управление. Когато преди 5 години фирмата, в която работи Светлин, започва съвместна работа с НИК, работата в стопанството значително се облегчава и достига съвсем ново ниво, благодарение на иновативния подход на работата на НИК и високотехнологичните продукти, които тя предлага. Светлин Николов разказа повече за работата с НИК и модерните технологии в земеделието. С НИК работим около 4, може би 5 години. Имаме всичките навигации, дори най-новия TMX 2050, който също и него го имаме инсталиран на нашата пръскачка Bertu. Trimble TMX 2050 е един сериозен скок в автоматизирането на земеделските стопанства. Дисплеят за навигация е базиран на Android и е снабден с една от последните технологии от Trimble – NextSWOT, която позволява автоматичното завиване на машината в края на полето, което води до оптимизиране на цялостната работа на земеделците. За Светлин Николов, NextSWOT е един невероятен помощник, който до голяма степен улеснява работата му на полето. Ползваме NextSWOT от началото на пролетната кампания. Ползвахме го сеитбата. Сега го ползваме в пръскането и първите ни впечатления са много добри от него. За нас, механизаторите, е много по-лесно да работим с машината и се наблюдава и по-малко използване на гориво, както и на семена, също и на препарати. NextSWOT технологията е достъпна от последния модел дисплей на Trimble TMX 2050, който е съвместим с всички модели и марки трактори, комбайни и пръскачки и им помага да завиват в края на линията за навигация и да захождат лесно в следващата. Когато се достигне моментът на завиване, технологията калкулира автоматично най-добрия възможен радиус за оптимално завиване. По този начин машината заедно с прикачния инвентар навлизат в следващата линия изключително точно. В стопанството на Агроцар Петрово вече се извършва пръскане с Trimble NextSWOT, с който е оборудвана самоходната пръскачка Bertu Raptor. Чрез задаване на размери на щангите се изчислява позицията, в която машината трябва да започне завой, за да навлезе в следващия ред с минимални пропуски в обработваната площ или през застъпване с вече напръскана площ, което допълнително се елиминира чрез технологията Field IQ към дисплея за навигация. Пръскачката е оборудвана с навигация TMX, базирана на Android, която е оборудвана с автопилот. Има NextSWOT. Също така е оборудвана с норък, който следи разстоянието на щангите от посевите за по-прецизна работа на самите щанги. Комбинацията от всички тези технологии улеснява много работата с машината. Пръскачката е оборудвана и с система за контрол на височината на щангите NORAC, която помага на оператора да държи щангите далеч от препятствията на терена и на постоянна височина от 50 см над посева, елиминирайки особеностите на терена. При проблемни, неравни и пресечни терени, цялата щангова система на пръскачката може да бъде лесно повредена, но с тази технология, която автоматизира процеса, този риск е сведен до минимум. Прецизното земеделие е пътят към успешното земеделие, който е много по-лек с надежден партньор като НИК, споделят от ръководството на Агроцар Петрово. Повече информация относно самоходните пръскачки Bertu и технологиите на Trimble може да получите от НИК.